Става. Сега към един сигнал, свързан с съмнения за насилие в Общинския център за деца в София. Сигналът дойде от бивша възпитателка. Анабел Николова твърди, че е видяла нейна колежка да бие дете с пръчка. Работила до края на януари, след което е напуснала тази, която твърди, че е свидетел на насилието. За случая е подала и сигнал в прокуратурата. Обвинената социална работничка на своя ред обмисля да заведе дело за уронване на престижа. Сега ще включим Вероника Димитрова, за да ще видим всъщност двете гледни точки в репортажа. Анабел Николова е момиче, израснало в социален дом. През януари тази година работи като възпитател в Общинския център за настаняване от семейен тип за деца без увреждания Детелина в София. Твърди, че по време на едно от дежурствата и нейна колежка, социален работник, е била дете с пръчка. Работник Фикреба Идакова излиза с коридора, гонейки детето, подгонва го до кухнята точно на радиатора и започва да го бие, крещейки му, че на нея е писна от неговото поведение с една пръчка дървена и започва да бие детето. Детето, за което се твърди, че е бито от социалната работничка, е момче на 12 години. Живее в центъра отскоро. Имало проблемно поведение и се адаптирало трудно, обясниха от ръководството. Детето идва при мен и ми казва, че го болят го гърдите, гърба, когато диша. На гърба по средата му се беше подул и отстрани имаше и синина. Анабел описва случая в рапортната тетрадка. Прави и снимки за доказателство, на които се виждат дръскотини по тялото на детето. Колежката й отрича да е удрила момчето. Заварих зрелище, в което децата се пребиваха много зверски. Бяха се хванали за гушите. Първото нещо, което всъщност беше пред очите ми, нали, пластмасовата метла, която стои в коридора, и я сложих между децата с цел, за да предотвратя по-сериозно нараняване между тях двамата. Не съм посегнал по никакъв начин на което да било дете. От какво са тези дръскотини? Аз предполагам, че тези дръскотини са вследствие по боя между двете деца. По думите на вече бившата възпитателка, директорката не е реагирала на момента. Директорката в този случай не реагира. Аз не знам други смени, не мога да кажа какво се случва, но това беше в моя смяна. И не реагира по никакъв начин, не взе отношение по случая, беше си в кабинета. Обясних и за случая, в който тя, нали, е описала в книгата, че съм предприяла всички действия, че съм направила разговор, а после направих разговор, значи събрах детето, Байдакова и всички деца, защото те са присъствали. И ние направихме една среща обща, в която говорихме за агресията, че не трябва да агресират нещата между тях. Когато аз го прегледах тялото, нямаше абсолютно никакви следи вече от каквото и да било. От закрила на детето също са проверили дали в центъра е упражнявано насилие. Отдела на закрила на детето излезна устно със становище. Ще го получим на по-късен етап и писмено, че не е установил насилие тук или признаци на насилие на детето. Аз искам да кажа, че Столична община не толерира по никакъв начин насилието във всяка една нейна форма. След инцидента Анабел напуска центъра. Подава и сигнал в прокуратурата. Твърди, че е ставала свидетел и на други нередности. Децата са били всички заключвани, когато се е стигало до ситуации, където детето има по-агресивно поведение. Има две деца там, брат и сестра са, и децата биват заключени в стаята, докъдето не знам колко време трябва да седи вътре това дете. Така ескалират нещата, че детето агресира, психически е пречупено и е изкърчило вратата на стаята. По закон нямат право да ги заключват децата, но така ми е обяснявано, че ако не може да се вземат мерки в ситуацията и да се реагира, детето се заключва в стаята, докато не се успокои. Докато работи в дома, Анабел твърди, че е виждала възпитатели и социални работници да взимат дрехи за себе си и близките си от дарените за децата. И съм свидетел на два случая такива. Дежурен възпитател взима дрехи за себе си, както и социален работник за по-малка племеница. За Здравей България, Вероника Димитрова.